пушка. Остава хора, аз съм Актен Агенс БГ Аз съм Крейсман Крейсмен ТВ. и днес тук играем. Лев 4, Dead 2. А, то те И беше. защо не ми лаги? И съм радостен. Не ми Еми. лагва. Коч. Аз съм... Evil Sword. Взема си... взема си... Дай се взема и пистолечи. Не може и две. И което решиш, Ари, аз ще взема Lost и Брадва и така. Чакай, аз ще взема Брадва и двамата с Брадва. Окей. Чай се дърпна микрофона. Да му чува по-добре. Ай, трябва да слизаме. Аре, машини. Надолу ще ме... Влизаме в всяка врата с се отваря. Охо! О, наз. Малко съм много мисля. Не. Аз влизам в тази стая да ги избия. Брадвата е моя добра. О, Търсейте във всяка стая има хубаво принципно. Ела, къде отиваш, чак там? аз ги половината ги избих. Ела в тази стая да намерим. Аз ги убих там. О, красота. Озади. Къде? Не, аз го убих. Ай. Ай, тук от Кенефа има един с водолазен костюм. Аз го заколях. Ай, тук има пушки, има пушки. Май. Не. Не има пистолет. Тук има един гад. Взех се бухалка. На мен не трябва. Не знам дали добра, слаба, просто ма кеф. Аре, идвайте. Тук има врата. Има много тук едни врати навсякъде. О, меч катана се намерих, виж. Катана е. Ето тук на земята беше. Киселинен гей. О, мага. Не влизай вътре, определено не е добра идея. Ай, няма ходя в Кенефа, идвай по коридора, по големия коридор. Всяка стая крие хубави работи. Не, тук ходехме, да, че нагоре отиде. Къде? Е, тази стая. Има много зомби. Катана меча ми е уникално готино оръжие. Лужи ги прави. Дефибрилатор. Чакай го взема. Не. С дефибрилатора, ако умреш, мога да се живе. Ти ли? Да. О, ризачка има там, отиди за ми. Виждаш ли? Е, тука. Виждаш ли? Ето земята. О, малия. Силна да знаеш. Айде в коридора. Помощ! Кефилта. О, голямо! За кла? Другото гадно последно. Усяка на глава. Елате да обиколим стаите първо. Хубаво, аз половината ги избих. Аз просто трябва да намерим още по... Ако намерим някаква картечница, не, тук не можем вече. Но към моя коридор трябва да влезем, така е. Тук ги избих всичките. Виждам, от тебе няма... Не си ми остави едно зомби за гледане. Ей, сега ще пуснат нови, тук целта е просто да оцелеем. И това трябва, мисля, че трябва да угасне. Не знам. Да. Хубаво. Ти смяташ ли, бе? Не, бе. Ще задача. Уху! Опа. Тук малко мене закла. Някой друг ме раклия. Аз няма какво да презареждам. Ари! И тя връзката бъгна. Добре хора, надявам се от първия ефир да и сега ще кажем какво.
Ну, скоро.